В живота често се изправяме пред избори, които могат да оформят бъдещето ни. Но как да вземем най-добрите решения, особено когато са включени емоциите? Отговорът се крие в емоционалната интелигентност или способността ни да разбираме, управляваме и използваме емоциите си ефективно. Емоционалната интелигентност не означава само да знаете как се чувствате. Става въпрос за разпознаване на емоциите в себе си и в другите, прилагане в социални ситуации за изграждане на по-силни, по-смислени взаимоотношения. Емоционалната интелигентност има 5 ключови компонента. Първо, има самоосъзнание. Това означава да знаете какво чувствате и защо. Това е основата на емоционалната интелигентност. Защото ако не разбирате емоциите си, е трудно да ги управлявате или да разбирате другите. Следва саморегулирането, което означава да контролирате емоциите си, вместо да ги оставяте да контролират вас. Когато управлявате чувствата си, особено трудните, можете да вземете по-добри решения и да останете спокойни под напрежение. Мотивацията е стремежът да постигнете целите си, дори когато сте изправени пред предизвикателства. Подхранва се от положителни емоции като страст, ентусиазъм и вяра във вашите способности. Емпатията е свързана с разбирането и споделянето на чувствата на другите, но е важно тя да е споделена с правилните хора. Това означава да подбирате към кого се отваряте и кого да подкрепите. В предизвикателни среди не всеки може да държи най-добрите ви интереси при сърце. Чрез емпатията с онези, които заслужават доверието и ви подкрепят, вие създавате по-силни и по-здрави взаимоотношения. Тези връзки ви карат да се чувствате ценени и ви помагат да израствате емоционално и социално. Става въпрос за взаимно уважение и гарантиране, че вашата съпричастност е реципрочна, а не използвана. Социалните умения са ни необходими в различни социални ситуации. Ясно общуване и изграждане на здрави, положителни взаимоотношения. Добрите социални умения ви помагат да работите добре с другите, да разрешавате конфликти и да ръководите с увереност. Сега, когато знаем компонентите на емоционалната интелигентност, как можете да изграждате тези умения ежедневно? Ето някои практически стратегии. Започнете с самоосъзнание, като си водите дневник. Записвайте вашите мисли и чувства всеки ден. Помислете какво е предизвикало емоциите ви и как сте реагирали. С течение на времето ще забележите моделите и ще разберете по-добре себе си. Практикувайте медитация и техники за осъзнаване, за да подобрите саморегулацията. Отделете няколко минути всеки ден, за да се съсредоточите върху дъха си, да забележите мислите си и да насочите вниманието си към настоящия момент. Това ми помага да останете спокойни и да вземете обмислени решения, дори в стресови ситуации. За да повишите мотивацията, поставете ясни цели и ги разбийте на управляеми стъпки. Празнувайте напредъка си и останете фокусирани върху положителните емоции от постигането на целите си. Не забравяйте, че емпатията е мощна, когато е споделена с правилните хора. Заобиколете се с хора, които оценяват вашата подкрепа и ви отвръщат. Имайте предвид отношенията, основани на взаимно уважение и доверие. Подобрете социалните си умения, като участвате в групови дейности, използвайте ясна комуникация и сте отворени за обратна връзка. Добрата работа с другите и разрешаването на конфликти е от ключово значение за изграждането на силни и здрави взаимоотношения. Развитието на емоционалната интелигентност не е свързано само с това да се чувствате добре. То има реални ползи във всяка област от живота ви. Независимо дали става въпрос за училище, работа, взаимоотношения или лично развитие, високият емоционален коефициент ви помага да успеете да процъфтявате. Когато разбирате и управлявате емоциите си, можете да общувате по-ефективно, да изграждате по-здрави взаимоотношения и да постигате целите си с увереност и устойчивост. Емоционалната интелигентност е мощен инструмент, който може да преобрази живота ви. Като сте самоосъзнати, регулирате емоциите си, оставате мотивирани, проявявате съпричастност към правилните хора и развивате силни социални умения, можете да се справите с всяко предизвикателство, което ви се изпречи. Следващия ни видеоклип изследва емоционалната интелигентност в дигиталния свят, да поддържате здрави взаимоотношения и да управлявате емоциите си онлайн.